Знаете ли, че всяка година много видове животни изчезват от лицето на Земята? Причините са различни – загуба на местообитания, климатични промени и незаконен лов. Но как можем да помогнем за опазването им? На първо място, важно е да защитим естествените им хабитати. Това означава да съхраняваме горите, реките и моретата. Второ, образованието играе огромна роля. Когато знаем повече за застрашените видове, можем да предприемем действия. Например, можем да се включим в доброволчески инициативи или да подкрепим организации, които работят за опазването на природата. Всеки от нас може да направи нещо. От малки ежедневни решения до по-големи проекти. Важно е да разберем, че опазването на животните е опазване на нашето бъдеще. Нека бъдем гласът на тези, които нямат глас.